приятели! Здравейте! Добра среща и от мен! Извърши вече започна! Затова дори с риск да ядосате малко съседите си, усилете звука на телевизорите си, обуйте най-удобните домашни пантофи, сложете ръце на кръста си и да започваме! Днес стартираме с реченица! Ръченицата е български народен танц в размер 7-8. Позната е в цяла България. Думата ръченица идва от ръченик. Това е бяла кърпа, която танцорите въртят, докато танцуват своя танц. Сега следва новото ни музикално предложение. И то е да продължим с песен. Заслужена почивка след ръченицата. Yeah.
следващите минути ще майсторим. Това е очевидно. Днес ще покажем как да си направите украса от цветя, слънца и пеперуди. Така пролетното настроение ще завладее нашето студио. Моля, гледайте и се забавлявайте заедно с нас. Oh, Vina.
легинка, бело платно, гино легинке, бело платно, бело платно и яготи, гино легинке и яготи. Загадката не означава, че непременно трябва дълго да гадаете. По-скоро мъничко да помислите. И отговора сам ще ви споходи. Това сме сигурни. Защото за този месец имаме... Много интересна загадка за вас. Чуйте я! Как се нарича тази стара детска игра? Помних ми в загадката за този месец. Със сигурност знаете верния отговор. Но за да попаднете при наградените, ще трябва да се свържете с нас. Адресът ни е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. А имейлът ни е izvorchetoklomba@abv.bg. Побързайте, пишете или ни се обадете. Крайният срок е до края на месец май. Thank you.
правило в изворче е разнообразието. Разнообразие от песни и танци. Разнообразие на изпълнение от различни етнографски области. Разнообразие на изпълнение на солисти и групи. След всичко, което видяхме и чухме днес в изворче, сега ще разнообразим с още хубави песни. Продължим с Пайдушко Хоро. За него знаем, че е сред най-трудните за изпълнение. Неговият ритъм е 5-8. Любопитно е, че освен в България, Пайдушко Хоро играят и нашите съседи. От Румъния, Гърция, Македония. Ние ще ви покажем как го играят нашенци. Представяме ви веселячетата от Веселяче. Thank you.
Сега ще трябва да кажем и финалните реплики за днес. Няма как, стигнахме и до тях. Което означава, че разделата ни с вас е близка, неотложна, неизбежна. А сега, довиждане и до скоро, когато ще се видим отново. Чао, чао! Плодни!